Аз за много години вече дойдохме на Мадрид. В момента сме тук в Мадрид и по работа и решихме да вземем една кола под наем и ни се падна тази Kia. Викам чай, докато чакам да я поснимам. Sorento от тия новите, дизелче, много готина, много ми хареса. Седемместна, отзад също има контроли за пътниците. Много готина кола, да. Корейците много хубави коли правят. Дизел. Садблу. Само че тая, нали, заради Мадрид, тук рестрикциите, уж вика, това е хибрид, не знам си кога си я питам. Това е ключа. Нали, защото изрично я питах да не стане нещо. Има контроли за стъкла, за всичко. Седалката на шофьора е електрическа, само тя. Много готина. Задните седалки също забелязах. Тук имаме яките неща. С подгрев имат също. Има и тавана такъв панорамен. Много готино. А там ми вика, аз не знам, мисля, че не е хибрид, защото сега отворих и двигателя и гледах. И това е много приятна кола. Актуална. Сега е на екорежим. Сега, че съм си пуснал телефона. Има абсолютно всичко, каквото ти трябва. Подгрев на седалки. На двете. Има USB-та. Тук си зареждаш телефона и работи хубаво също. Пробвах го. Kia Sorento. Къп холдери доста хубави, големи. Това е термос, такъв големичък. Даже една чаша от вкъщи си взехме сутринта за кафето и чай, че тук си носим. Автомат. Тук са режимите за каране. Има и подгрев на волана. Autohold, това да, това за спирачката. За наклона, паркинзи, камери, всичко има. Оп, камерата 360 градуса. Нека натиснем, самах. Много готина кола. Тук имаме разни салфетки, истории, бомбони сме си взели. Това може би като се постави, да, това нека си така да се сложи, ако искаш. Много добра кола. Трябва да огасиме с бутоне. Има мултивлан, перки, тук за светлините, само че то всичко е автоматично. Малко като караш и тя, нали, тя те коригира колата. Волана също така има, не знам каква степен на автопилот, но коригирате, даже почти я пускаме така, държа леко волана без да го натискам и върви по лентите колата сама. Доста добра, хубава кола е, смисъл, каквото и да си говорим за новите коли сега, че не знам си какви били, доста удобно е, много приятно върви. Тук има огледало, лампичка. Абсолютно всичко има. 50 000 евро. 55 даже върват чисто нови. Скъпо удоволствие. Ако можеш да си го позволиш, що не. Предполагам и всички други Kia горе-долу са
Идват подобни, да не кажа същите, смисъл екстри, едно друго. Така, затваряш и отваряш входа на въздуха. Това наляво надясно, само че не може нагоре и надолу. Всъщност да, то така ги регулираш, а вече като го щракнеш додолу, затваря. Да. Харесва ми, че е с копчета за температурата, не е нали, с тъчскрин. Музиката е на Bose. Абе, добре. И така. Това какво друго? Предупреждавате, прегледай задните седалки. Това. Ще я вземем ключа да не остана на улицата. Това е ключа. Хубав и той е приятен. Двигателя, мисля, че в офиса предупредихме ги изрично, нали, да нямаме проблеми, защото ще влизаме по-към центъра на Мадрид. Имаше една Cupra Formentor, но викат, че ще ви дадем тази, защото е, нали, уж хибрид, не знам си какво. Аз викам дизел, викам, щом казваш, че е хибрид е. Аз виждам само термодвигателя, дизел, не виждам нищо друго. Може и да има някаква батерия, нещо, но да не пипам, нали, да отварям и да чувъркам. Но отзад също не пише нито пех, вех, там от тия деца с съчинанията за хибрид. Само пише 4X, Sorento и това е. Не знам. Абе, няма значение. Сега да пуснем. Един път натискаш, даваш на контакт. Имам навигация. Има навигации. Работи хубаво, добре. Тъчскрина е много приятен за натискане. Отговаря бързо. Навигацион. Тук вкарваш параметри. Назад. Телефон. Тук моите контакти. Тук мога да говориш гласово. Климатизацион. Да, трябва да е запалена колата. Май ще я запалим. Опа, какво натиснах? Клима. Тук аз не съм разглеждал, сега ще разгледаме малко. 20 градуса, всъщност ние от тук си настройвахме. Това е на ауто. Ще го изключиме. Май ще го оставим на ауто после. Но сега че път това ме пита дали ще излизам. Че аз съм натиснал спирачката. Това е за клима. Парка качества. Модула парка качества. Отили се сервис да спози. Това вече като се свържи с апликацията на Kia. Силен Kia Connect, Kia Live. Медио, радио. Това е нещо като меню. Сетъп. То всъщност, ето вейкуло, колата. Сигуридат фронтал, тук вече модул де кондукцион. Има на различни неща. Квадро, тук може да си настроиш. Мога да настроиш всичко на колата от тук, да направиш някакви
пренастройки, може би. Генерал. Всъщност това е, да. Това какво е? Дезактивар, да. Това. Мултимедия. Но имаше едно, къде го видях, интересно, само че къде беше. Имаше едно, то да е на радиото. Значи около гаса. Имаше такива, пускати разни звуци, все едно, че е в гора, вали дъжд, нещо като, примерно, докато си караш, да ти свирука нещо приятно така, ама сега не мога да намеря по сега. Навер. Медиа. iOS Sonidos de Naturaleza, да мек такива звуци от природата. Не знам, мисля, че чувате. Това е като горичка. Това е само, че си в кораб. Това докато си караш, примерно, и то си... приятно е така. Бос е. Това е град сутринта, градски условия. Това не знам, нещо като... дъждовен ден. Медитация. Мога медитираш в колата. Това е да си романтична вечер. Каниш гаджето и гледате звездите, докато камината гори. Мен ми харесва това нещо. В смисъл, добре са го служили тук, не е лошо. Медиа, пак медиа и да, тук вече избираш Apple CarPlay, Android Auto, но това е сигурно само с кабел. Аз не си нося. Интересно, готино. Това не знам, да, това е някакъв профил на шофьор. И така, това е от мене. Приготвил съм си едни клипчета от Малага, ходихме за Нова година. Ще видим дано да ги оправи тях, че съм още ваканция. То сега 10 януари, четвъртък, и ще видя тия дни, ако си ги монтирам клипчетата, и ще кача малко от Малага почивката, да видите града. И така, айде, чао от мене. Аз ще медитирам тук.